Здравейте! Казвам се Бисерка Василева и съм директор на Сливенската природно-математическа гимназия. Кандидат за народен представител от листата на политическа партия ГЕРБ. На 5 юли аз ще гласувам с бюлетина номер 3. Ще гласувам за политическа партия ГЕРБ, защото искам моите деца, моите внуци да живеят в България. Защото искам да няма причини, поради които българските деца да напускат България. Гласувайте и вие за политическа партия ГЕРБ. Гласувайте за бъдещето на нашите деца. Гласувайте за това българските деца да получават най-доброто образование. Аз съм сигурна, че политическа партия ГЕРБ е най-добрата алтернатива на всички правителства до момента, които се грижат за българското образование и за децата на България. За децата с специални образователни изисквания, за децата с много дарования и таланти. Гласувайте и вие за политическа партия ГЕРБ. Гласувайте за бъдещето на нашите деца, гласувайте за образованието.